Седенето е новото пушене. Сигурно сте чули тази новина от медиите, от социалните мрежи или пък от някое официално научно изследване. Неоспоримо е, че седенето не е естествено за нас като вид. Ние произхождаме от стотици и хиляди години активен живот на открито, а пък сега сме не толкова активни и сме на закрито. От това страдат всички наши органи и системи. Вместо обаче да се вайкаме и да се чудим как така ще оцелеем, нека да се порадваме малко на шанса, че сме на закрито, че нямаме големи хищници, които да ни гонят и опасност за всеки ъгъл и да направим най-доброто с създалата си ситуация. Имаме стол, имаме няколко свободни минути, нека да видим може ли леко да се пораздвижим на стола, за да подобрим работата на органите и системите, които страдат от заседналия начин на живот, докато намерим друг по-добър вариант. Предлагам ви трите движения, които за мен и за моите ученици са животоспасяващи, когато ни се налага да седим дълго време по стол. Ще започнем с усукване. Намерете стол, който да е удобен, така че да може да седнете с неутрален таз. Да не сте нито върху опашката назад, нито да сте много напред и изпъчени. Нека гръдния кош да е точно над таза. Да избягваме да бъде изпъчен за това упражнение. Главата е над раменете, ухото отстрани над рамото. Нека да завъртим, да усучим горната част на тялото спрямо долната, като коленете и таза остават на едно и също място и да се хванем за някоя част на стола, която ни е удобно да хванем. Ще усетите леко усукване през целия торс и нека да поемем въздух няколко пъти през носа и да издишаме през носа. 3 пъти е прекрасно. И нека да се върнем в изходна позиция. Сега завъртайки се на другата страна, внимавайте рамото да не се вдига и да не водите с врата, а само гръбначният стълб да се усуква. Пак се усукваме по същия начин като преди малко. Горната част на тялото, горната част на торса спрямо таза. И 3 вдишвания. Вдишваме през носа и издишваме през носа. И нека да се върнем в изходна позиция. Следващото движение, което ще направим, е стъпалата на ширината на таза. Нека с едно движение бавничко да вдигнем глезена на десния крак над коляното на левия. И може би ще стигнете до там сами. Може би ще ви се наложи лекичко да помогнете на крака, за да стигне до там. Глезена е малко над коляното. И нека бавничко се наведем напред само от таза. В тази позиция би трябвало да усещате лекичко опъване на мускулатурата около таза от дясно. Ако ви е възможно да направите малко по-голямо разтягане, по-голяма дълбочина за това движение, може да вдигнете опорния крак на възглавничката. И да задържите в тази позиция 30 на секунди. И след това ще сменим. Пак стъпалата се на ширината на таза. Бавничко. Нека да вдигнем единия крак върху другия. Глезена над коляното. И нека пак бавничко се наведем напред. Навеждаме се само от таза. И може да откриете, че едната половина на тялото ви е доста по-подвижна от другата. И това е окей. И ако имате възможност за малко по-дълбоко разтягане, може да повдигнете стъпалото на пръсти. И нека бавничко пак да върне в изходна позиция. Последното движение е пълно навеждане напред. Нека да пуснем бърдичка към гърди. И бавничко да започнем да извиваме гръбначния стълб надолу, сякаш навивате килим.
Бавничко, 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 бавничко. Много, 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 много бавно. Нека да пуснем цялото тяло към земята. Пуснете целият гръбначен стълб надолу. Нека главата свободно да виси. И в тази позиция си поемете въздух 3-4 пъти. Позволявайки на гърба отзад, между средната и долната част на гърба да се разтвори колкото е възможно с вдишването и издишването. Нека бавничко се върнем обратно нагоре. Прешленче по прешленче да се изправим. Усмихнете се на себе си, благодарете си, че сте се пораздвижили малко. Ако тези простички 3 движения са ви запалили, заповядайте на цял час практика с мен в вебинара Столът, моят приятел, в който ще научите как да се движите, използвайки стол в къщи или на работното си място, за различни практики от ресторативно движение, както и как да позиционирате тялото си най-добре за седене, за дълго работно време или пък за онези проекти, които изискват много концентрация, как да се грижите за слуха си, за зрението си, за напрежението в мускулите, което често се получава от дълъг работен ден, в който не сме имали време да се погрижим за себе си. Научете се как малко по малко да въвеждате тези практики за грижа за себе си в своя динамичен работен ден, така че грижата за вас да продължава през целия ден, а да не е нещо, което се случва спорадично няколко пъти седмично. Както казваме много често в нашата практика, нека да се движим, нека да бъдем здрави, докато някой друг ни плаща за това. А защо не да бъдем здрави в стол, ако така или иначе се налага да седим в него? Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви с нетърпение на 27 март от 19 часа вечерта на вебинара Стол, мой приятел, който ще се случи на живо. За повече подробности, за записване, movalbg.com е нашия сайт. Там още на първата страница може да видите цялата ви нужна информация. От мен, Галя, за сега чао и съвсем до скоро!